Имаш два денощ. Да, да, да. Е, чулата си върви една връща парите. Боби ще изхвърли човек. Абе, спокойно, бе. Пари има колкото искаш. Това да ти е проблема. Когато иде, кога се мушва пред гнуто? Те всички знаят или не знаеш сам. Много добре виждам как го гледах, че го харесва. Не обичам го бе, Софи, не разбрали. Водят към теб. Добро утро, Боби. Доброто. Много силно нещо. Къртиш стената така. Спускай. Не ми изглежда много в кондиция. Всичко наред. Издърва се много. Що? Не ще стана? Вчера се опитах, говоря с жена. И? Пишете ми, жена. Става нещо без успехи. Искам да си виждам детето. Стига, бе. Възрастни хористите не може да не се разберете. Може малко да ти е обидена, но в крайна сметка поне с Симона говори ли? Тя иска да бъде с мен. Въпрос, че бивща сте истери. Побъркана вчера. Защо? Не съм спал цяло нощ. Крещява ли нещо? Не мога да се разберете. Не мога да се прещаваш какво си направи. Добре, не може ли тримата да се съберете да поговорите? Няма шанс, човек. Никакъв шанс няма. Все пак ти е дъщеря, пък тя и е майка. Тя ме нещо, аз искам да прекарам повече време с нея, искам да, да се опознаваме по-добре. Тя иска да ми решим това нещо, разбираш ли? Просто изчака да мине време и тя ще свикне с мисълта, че Мони си има баща и щом иска да е с него, вие ще се разберете. Не знам. Не съм на себе си усна, човек. Виждам. Ма... Не си го изкарвай на круш. Я, може ли само да си? Аре, бе. Какви сте? Не така, не така. Коки, не така. Опорен крак. Не така. А как? Та ръка. Трябва да пази и въртиш опорен крак. Как? Виждаш? Там! Нямам настроение. Що? Защото... И при тебе ли пак? Заради митака всичко се провали. Що бе? Какво става? Щото... Отидохме... И той почна да забива едно момиче, което беше на друго момче. И започнаха да се бият. И свърлиха ни от дискотеката като кучета. И аз не знам дали повече ще се видя с Вероника. Много ми е симпатичен, но ултиматумът остава. Решил съм го твърдо, това е. Въпреки твоята любовна драма, ти имаш още малко време, нали знаеш? Добре бе, Боби, нали се разбрахме спокойно? Просто ти казвам да си знаеш. Аз съм поел ангажимента, не се притеснявам. Да. Хора, имате ли нещо за зъб? Не наяло се. Какво за зъб? Имаш ли нещо? Дай му. Ей! Стига да е, дай ми го на мен. Мисля, че трябва да имам. Болите за бъл? Да, изобщо не съм спала. Боли ме много. Спала, човек. Виж нещо, знам, да сега ще погледнем. Значи, че нещо ми чопли вътре в зъба. Яко животно. Това ще ти дам здраво да ти помогне. Много е гадно. Нали сме толкова важен ден. Аз съм много късмет. Трябва да съм перфектна. Перфектна. А, пиш това време, следи нещо да седи път от тунш толкова дим. Дали ще го помогне? Кога? Само гледаш. О, много боли! Днеска ти е важен ден, не? Еми, защото имам прослушване при Михаил. Трябва да съм перфектна. Трябва да купи, ли? Трябва да се докажа, че мога да го върша това нещо и да ме вземе на работа. Е, добре, след като те боли толкова, просто мога да се обадиш. Мога да се обадя. Ще разбере. Като толкова строг, че няма как да стане това нещо. Абе, но... Че стига, отиди, аз заболе кърпи едно хапче и стига цяло супер. Пред тебе какъв ти е проблем? Просто изподелям. Няма проблема, но всички да слушаме по-тихо, говори поне.
От толкова време се занимавам с танци и някакъв зъб да издържа да ме заболи, това да ми пречи. Не искам да изложи и Дани, не искам да изложи и себе си. Искам да се стегне и да го направи и всичко да бъде наред. Стресът ми в момента е оправдан. Голям град, ново място. Трудно се намира работа. Миналата година имах едно момче с телевизия, бях наел. Той горки го беше, трябва да се качи в метрото, не се загуби някакъв. Моята чаша. Не трябва още да го приемаш по този начин. Дани стана ли вече? Дани ли? Не. За какво ти е Дани? Ми обеща да ме изпрати до там. То за Бобол, ако искаш да станем всички, да ти изпратиме на заболекар, да те заведеме работа, да ти намериме. Трябва да си идеш сега се прашко на емиграция. Спокой си малко, миличка. Не 100 тон, бе. Нищо лошо не съм казала. Искам просто това момиче да свикне, да разбере, че трябва сама да се оправя. Това е голям град, тя идва от по-малък. Трябва сама да свикне, за да може да продължи напред. Лозенец. Дани, айде обиди се, че се закъснея. Пак повтори, че те къснаха. Дани, ще закъснеем. Да, значи до 30-40 минути ще съм долу. Искрено се надявам. Добре. Окей, до след малко. Чао. Къде ще ходиш след малко? Излезам един страшен ангажимент. Какъв страшен ангажимент? Не ще да ми изпратиш от залата. Една клетка ми за лопите са. Много е важно. Трябва да ходиш, прави някакво... Ама не мен ми е важно, не ми обеща. Знам, съжалявам, обаче не мога да изпусна. Няма как. Разбери ме. Да, това е една от твоите клиентки, нали? Работа е! Моля ти се, нали ще се оправиш сама? Поне ми обясни, добре, поне ми обясни как да отида, аз не знам и защо... Еми знаеш, ти обясня добре след малко. Не сега като са така. Само трябва да се оправи да бързо, моля ти се, наистина. Оправи си нещата, аз ще оправя. Стига, бе! Се оправя, айде. Моля ти се. Оли, готова ли си? Нали ще чакаме тръгваме заедно днеска? Да, бе, и сега. Що, всичко наред ли? Ми не да ти кажа честно. Лок съм притеснена. Какво е станало? Изпратих и мои записи до едно радио и чакам да се обади менеджера, обаче вече втора седмица не ми звъни и много се притеснявам, дали ще му добър, че ми хареса. Абе, не се притеснявай спокойно, аз знам, ти имаш дарба. Ако сега не стане, другия път ще стане. Ако там не е, ако той не е, друг ще е, разбираш ли? Да, не искам да се притесняваш за това. Да успея. Ще успееш рано или късно. Ти си много даровита. Вярвам в тебе, познавам те, приятелка си ми, така че не се притеснявай, чули. Дайте цуба. Айде да тръгваме сега, че няма време. Мацки, само две минутки, моля ли? Какво пак искаш? Какво ще кажеш сега? Тази или тази? Абе, човек на чучело се направил. Тази или тази? Нито една. Нито една. Честно, защо? Е тая не е ли добре? Не. Аз май приличам на Джастин Тимберлейк с нея. Приличаш на Индиана Джонс. Вероника каза, че приличам на Джастин Тимберлейк с нея. Не. Или тая? Не. Момичето не, трябва да знам с тоя шапка да съм просто. Разбирате ли? Тая, нали? Ти за къде се гласиш така? Е, как за къде се гласил? До вечера трябва да се видя с Вероника. Абе, нали ви изритаха от бара, бе? Нали ви изритаха от бара? Каква Вероника? Те ми изритаха, но ще намерим начин да се видим пак. Абе, лут ли си? Пази, давай да тръгваме. Айде. Поли, не го гледай цирка, че се е направил. Ум е смешен, колко страшен шемете. Но напълно го разбирам. Знам какво е да си влюбен и да не получаваш нищо в замяна. Иначе тя си преценя по-добре времето. Заповядай. Аре, как е това? Моята къща, как да. Как си е палат направо? Да, така е. Леле. Харесваш ли? Как? Кой?
Кой не би го харесал това? Но лятното време предпочитам да съм в градината. Обичам растенията, тишината, покой. Да, спокойно тук. Някой чувам гласовете на птичките. И сама ли живееш топава? Сама. Аз постоянно имам. И ние гости, обичам младите хора. Да. Значи в тази къща имам басейн, джакузи, 5 спални. Искаш ли да те разведа? Не, не сега. Добре, някой да поговорим за това, ето звънна по телефона. Още в фитнеса разбрах, че е доста заможна, което е добре за мен. Значи става въпрос за едно благотворително събитие, което ще бъде утре вечер. Да. Моята приятелка, най-добра приятелка е Ева, дизайнер, и ще представя своите нови тоалети. Ако изпълниш задачите си, ще я свърша. Ще те запознае с шефовете на големи списания. Как ти? Та ми харесва като... Как звучи? Дани е много мило момче. Веднага речи, че е скромно и няма парични средства за да се реализира. Ще му помогна с каквото мога, но трябва да се постарая. А ти къде си? А ти къде си? Аре, Емите, какво става, човече? Работя. Кво работиш? Бе, на гладките оправили какво? Не. Е, как не бе, човек? След малко ще дойде човек. Молихте нещо? Маслото? Не, ой, маслото забравих. Ай, как ще го забравиш, човече? Бе? Излагаме се, след малко ще дойде човек, се издъним. Добре, кой мазите сме, че го сменим? Диалетките оправили ги по-на, сменили ги? Да. Айде малко по-живо, моля те, човече. Ей, сега ще смърдиш, го правим. Жестоко смърдиш на алкохол, човек. Абе, стига с това, колко помудиш на кълната малко. Бяхме обещал, излязах с нощи и станаха проблеми малко. Какви проблеми? Ти само такива прости се забърчиш, човек. Забичаме две мацки и не изхвърлиха. Боби, заявка се да оправим, човек, да ви давам. Секунда само, следва. Боби ми дава зор да работи, обаче на мен въобще не ми се работи заради вчерашното ми излизане с коки. Така ми мъча главата, имах мурлук. А и на всичкото отгоре жена ми не спря да ми мрънка къде съм бил, какво съм правил, що не съм се прибрал. Добре, де, за 10 минути ще го сменя, извинявай. Ехо, татко. Здрасти. Какво става? Пак проблеми с майка ми, човек. Какво става? Ми, не се ми дава, пак... Чакай. Карахме се... Айде, по-живо, моля те, ела. Къде? Ела. Не мога да си крива душата. Малко се радвам, че си малко все по-често разчита на мене. Но още, че конфликта между нея и майка ми се задълбочава повече и повече. Искам да ми помогнеш. С какво трябва да ти помогна? Да хубаво пак се карам с нея или какво да направя? Вчера видях за какво става прозвучи. Ми, аз какво да направя? Ма трябва да се опиташ да намериш общ език с нея, разбираш ли? Не мога да намеря общ език с нея. Няма как да не можеш. Трябва да може да се разбирате. Не се разбирам. Исках да излезна с приятели. Искам да... Нещо. Тя по никакъв начин не ме разбира за нищо. Какво искаш? Вчера ми кръщя пак. Нямам пари никакви. Нищо не ми даде. Как така нямаш никакви пари? Ми исках да излезна на кино. Нямам пари, не ми даде. Колко пари ти трябва? 10-20 лева. Софи! Да? Дай ми портфел, моля те. Опитай се да се разбираш с майка ти, чули? Ти разбирал ли си с нея? Не, не ме гледа. Е, какво да не те гледам? Благодаря ти много. Айде, искам... Тръгвам. Мръсна съм много. Искам след кино цука. Да ми се обадиш, чули ме? Добре. Айде. Тръгвам, чао. Чао, чао, лека. Много дадна работа за Боби и не съм предполагала, че е толкова грижовен баща. Много ме изненада. Очудващо носи го в себе си и видях и тази страна. Не си спечел от тотото. О, защо бе? Това то снимка е. Как няма да се усмихнат бе, моите момиче? Що? Какво стана? Помогнах на дъщеря си. Сега ще ти оправя всичките фактури. Всичките. Да си ги пуснеш. Така. А по кой наш, ако оправи когато добе, че е вече жестоко. Стигаме ли там портфела? Значи и аз искам такъв баща, ако може. Защо какво? Еми да я знам така, 20 лева да искам, 50 да ми дава. Да ме увлечи заплатата, искам само.